Здравейте на всички, аз съм Стичи и добре дошли в днескашния клип. Днес ще видим новият сезон, като съм играл, вече имам някаква представа, ще ви кажа кои неща ми харесват, кои неща не ми харесват. Нека да започваме, обаче ако ви харесва клипа, дайте лайк и се абонирайте за канала. Така, започваме първо. Хубавото нещо е, че дава така доста старпоинтове, дава доста кредити, вече са по 100, да са по 70 и дава стар дропове, както и дава голд. Просто адски много голд дава, което е уникално. За жалост не дава вече по 20 джема, което е много ужасно, само единствено по 10 джема и можете да спечелите 50 джема. Отгоре от паса, просто най-ужасното нещо е, че се купува. Сега направиха всичко да се купува, просто е ужасно. Не знам какво да кажа, аз събирах толкова много джемове за нищо. Така, още едно нещо, което е просто ужасно и това е, че няма нов герой. Просто нов герой липсва, на 300 ниво не ви дават нищо, голд ви дават, но сметка на това, ако си купите паса, ето тук, както виждате, може да е някакъв герой с кредитите, ако не се лъжа. Не знам, не съм сигурен. Накрая, буквално нищо не ви дава. Някакви скинчета, пак някакви кредити. Не си служава паса 100%, но играта е по-хубава, повече ви харесва. Адски дълго интро, сега ще се опитам да изиграя няколко игри, да ви покажа кое не ми харесва, кое ми харесва. Като първо ще започна с новата музичка, изобщо не ми харесва началото на играта, в смисъл, когато сте в менюто, изобщо не ми харесва първоначалната музичка, просто ми е някаква много странна, пришната беше интересна. Това е най-важното, което не ми хареса. Малко началната снимка, ако дам началото, когато влезеш в играта и нали има една снимчица, това изобщо не ми харесва, тази снимка. Някаква анимационна, изобщо много така. Но играта, геймплея се усеща, че е малко по-добър, вече не засича, явно сървърите са оправени. Не съм гледал Brawl Talk, както казах, обаче е доста интересно. Сега да видим какво ще се случи в играта. Тук замразих този тайна, като мисля вече да направя много по-дълги епизоди, понеже виждам, че ви хареса Brawl Stars. За няколко дни вече събрахме на 10 гледания, което е вау за моя канал. Така че ще гледам да качвам по-дълги видеа. Видях, че ви хареса. Супер! Така, ето е първата игра. Победихме. Не знам колко човека съм убил. Не знам дали съм си изпълнил квестовете. Така, ето аз съм стар плеер. Имам някакъв стрик. Супер, шестима. Yes. Много без това имам да го вдигам на Мастери 3, Мастери Бронз 3, не знам как точно е, но Лу ми е един от най-любимите броуъри, така че с радост ще го вдигна. Тук виждам още един Лу, така че трябва да се справя срещу него. Чък е един от най-щупените броуъри, просто не знам какво да кажа за Чък, той е аз изчупен. Май ще ни бият тази игра, но така става. Просто те са доста добри, първите не бяха толкова добри, след тия много се дразнещи, особено е това там, където е другата зона. На него не му знам пък изобщо името, ето взеха Hot Zone. На мен целта има е да си изпълня квестовете, да ви предоставя готин контент, минус 5 копии, боли ужасно, изгуби си стрийка. Пак започвам, този Чък е добър, Амбърката, не знам. Ето тук, нов тапет, изобщо не ми хареса, ужасен е, противен ми е. Направо не знам как да коментирам. Така, Амбърката, чак сега забелязах, че има някакъв скин. Това е доста рядко. Мисля, тези новите скинове са адски готини, бих си ги взел, обаче за какво ми е? Чуя, за какво ми е да ми изглежда по-готин героя? Аз предпочитам да играя с обикновен, отколкото с някакъв нов напомпан герой. И още ме кеф, честно казано. Но да, някои хора си ги купуват, разбирам ги. Просто е готино или да флексиш на някой, че имаш, вижме какъв скин има за 150 джема. Като в момента 150 джема изобщо не са нищо. Вече станаха, как да го кажа, по-рядко се срещат
играчи, нали, които да си купуват джемове. Джемовете вече имат някаква стойност. Защото преди, нали, говоря преди, при 5-6 месеца изобщо нямаха никаква стойност. Всеки използваше само да си купи един Brawl Pass, никакви скинове. Сега вече имат някаква мисъл тия джемове. Не са предназначени за толкова много неща, ами само за едно нещо. Сега докато си говорим, победихме, което е супер новина. Ето тук, просто ми трябват килове на мен. Имам един кил. Дали сега да играя пак с тези? Няма да играя с тези, просто ги отрязах. Добре. Ето 950, казах ви. Което е много сложно за събиране. Ще искам първо този стар дроп да го отключа. Мисля, че ще имам коинс, ще имам точките. Да, имам ги точките, но само трябва да победя. Ще играя с бъс. Кефи ме, не е зле. Супер. После следващото ще пробваме соло. На тази карта е супер Корделиус. Също така ми харесва и на тази карта Шели. Обаче дано да не я сменят скоро. Така. Сега тук в тази Уило адски противно ми е. Адски противно ми е. Ама като ви кажа адски противно, адски противно. И тук трябва да си хилна. Чекайте само да стигна до Уилоа. Оп, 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 оп. Yes! Хайде! И сега този! Така, дождах му лута. Супер, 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 супер. Супер игра бих казал. Направих 2 кила в рамките на 3 минути. Адски доволен съм. В тази Уилоу, колко ме дразни. Ай, вярно! Мале! Защо така? Оф, много е дразнеща, просто адски дразнеща. Много е дразнеща тази Уилоу. Просто изобщо не мога да направя нищо. Ама нищичко. Защото като ви кажа нищо, абсолютно нищо. Добре, пък си смисъл фанат за нищо, обаче... Нищо. Така. Отново ще игра с Бъс. Просто Бъс е топ 10 на най-любимите ми герои. Харесва ми. Искам много да спечеля Леон. Като ще се надявам поне след... да кажем 2-3 паса да имам Леон. Защото си мисля, че ще бъде като стария. Сега тия новите апдейти са ми много противни. Ей, как ме би, обаче нищо. Така, от тук печелим. Взимам го това, ще направя още една игра, за да направя 2 кила. Не знам дали ме следите много мисълта. Аз се губих! Yes! Най-после аз нещо да направя. Той чук е добър. Ами, загубихме. Направо ужасно. Така. Дано съм ги направя тия килове. Не, защо още една игра? Защо ми го причинявате, Supercell? Простото им беше да си взема моят невероятен квест. Тук се разгорещих, бай. Yes, след тук трябва да помогнем на Чък. Обаче проблемът ни е... Тая ми е много ужасен проблем. Давай, Чък! Yes! Дали ще победим? Не е тази мек. Yes! Победихме. Просто нямаше как по-добре се развият нещата. Убих поне 5. Добре. Супер! Сега взимаме един арен стар дроп. Точно така. Тук взимаме тези 1000 точки. Взимаме още един стар дроп и... пак реш стар дроп. Добре, нищо. Сега ще изиграем още няколко игри. Първо мисля да играя с... кой си изберам? Може би ще играя с Фанк. Тази карта е супер за танкове. Не мисля, че няма да се справи добре. Така, ето ги броулерите. Супер. Между другото, трябва да вляза вътре. Аз играя просто за фана.
не игра за купите, но се надявам сега никой да не ме убие. Така. Доста интересно. Няма никой. Доста рядко се среща на тази карта никой да няма в храстите. И сега тук има един гаден бул, който не знам аз какво да го правя. Така. Поне на фанк ударите му зареждат бързо. Ето е една Джаки. Ако може точно така. Зашеметяваме, защитим. Точно така. Убихме. Супер. Влизам в храстите. Защото аз съм умен. Фък. Не, точно на тая се наврях. Защо? Защо така? Просто реших да бягам на някъде. Може би бих бягал надолу, обаче не ми се получи. Така. Започваме следваща игра. Картата е перфектна за фанк. Тук има две Уилоу. Има и един Котарак. Така. Сега от тук трябва директно в центъра да отида. Така. Та пение е много дразнеща. Ако и се върна така, видяхте? Ай! Бягай! Просто бягам с 300, с 400 ако мога. Много голям проблем, че тази Джаки. Тази котка още по-голям проблем е. 2 удара и ги убива. Това е много зле. Особено ултимейта и е ужасен. Може би бих се крил някъде в хращетата. И тук е някакъв бидон. Само да не се натъкна на тази другата котка. Малко ще покемпя, съжалявам, обаче тук не знам точно къде се сбия с тия. Мале, ето тук ще стане як двубой. Ето тук, някакъв. Аз ще се крия тук. Ето аз я демнах я буквално. Първо нея или първо мене убиха? Сега това е важният въпрос. Май първо мене. Много тъжно. Така. Сега. Трябва да завърша с победа. Заради това ми е първата игра с Сурч. И се надявам да е победа. Тук има някакъв фейтбит. Така. Взимам си кутийката. Защо така ми лаги? Това не знам защо така ми лаги, ако може някой ми обясни. Така, убихме едно примо. Сега отиваме горе за кутийка. Веднага си взимаме кутийката и отиваме да се навираме вътре. Така, сега тук едбита ще го изчакам. И хоп, пускам си това и веднага го убих. Супер край на епизодът. Надявам се клипът ви е харесал. Ако е така, дайте лайк, абонирайте се на канала. Днес реши да направя по-дълго видео. Надявам се да ви е харесало. Ако е така, оставете един коментар. И аз бях Стичи и до нови срещи.